отзад е такава светлина, все едно е паднала комета и е отнесло всичко и бляска и продължава да... Това няма логика, знам, но представете си. Гений. Хора, започвам нова поредица. Ще разглежда живота на един безработен, но не съвсем безработен, работохолик, който не знае какво е светлото бъдеще. Този работохолик знае, че бъдещето е светло, не е толкова светло, колкото отзад. Може би бъдещето е точно толкова светло, колкото е светло отзад. Сега ще се заемем с един бананов сладкиш. Нали знаете как, когато нещо ви притиска и трябва да свършите, вие си намирате всякакви други занимания, само и само да направите нещото, което малко така ви притеснява, но е много важно. На мен е много важно да си оправя CV-то, да го разпратя, да кандидатствам по разни места, но защо да го правя? Мога сега да направя нещо, което не съм правила. Бананов сладкиш. Айде, да почваме. Ако сте като мен и сте изключително несръчни, най-вероятно процесът ви изглежда ето така. Първата задача е да разбием яйцата. Естествено, какаото седи в кутия. Бебешка храна в най-високия шкаф. Така, най-важното, което трябва да знаете, когато се захващате с нещо подобно, е, че трябва да има хаос. Ако няма хаос, нещо не е наред. Отлагате си основните задължения, след това създавате хаос. Трябва да измеря... Ето вече забравих, затова не съм много добра в готвенето. 10 грама мисля, че трябваше да е какаото. Сега ще работим по грамаж, по принцип работим много супер, перфектно. Също правилно е, когато имате включени увесени ядки в някоя рецепта, правилно е да ги държите в кутия от йогурт. Защо? Не е ясно. Знаете ли какво? Даже това май не са увесени ядки. Какво е това? Някакви много стари древни закуски, които отиват обратно в шкафа. Ето и другия безработен работохолик. Ама ние ще сме облечени и двамата в червено. Защото сме много готви. Влади тук ме завари в някакъв пак безпорядък. Аз не искам да продължавам в сферата, в която съм се развивала. Искам да стана сладкар. И психолог и... разследващ. Детектив. От местно престъпление. Не, това не е. Така, това не е достатъчно. 50 трябва. Нека да ти помогна. Кое трябва да дам? И какаото? Кой шкаф? Този. Ето го, Кенда Мил. Не съм от тук и съм за малко е положението. Влади не живее тук, той няма досък с какаото. Трябва ми 50 грама. 50 грама какао? Да. Ти нямаш толкова място. Просто трябваше много внимателно. Най-бавното правене на сладкиш. Супер, добре. Не! Айде сега да добавим. Вау! Виждате ли в кухнята на безработния какво се случва? Надишах се с какао. Ще умра. Не съм си облякла дрехите с бананов кекс. Като почна да ходя по интервюта, ще ходя стоянато. Вариме тук сега да видим какво става. Само да ви покажа, тази подправка е страхотна. Взехме си от Холандия. Аз си слагам на пуканките. Къде е бак повера? Има ванилова захар, супер. Бак повер има и отворен. Намачкваме си банана. Примерно можех да го сложа в купа. И то беше ясно, че ще стане инцидент. Защо не си избрах някаква метална купа? Това са едни въпроси, на които не сме длъжни да отговаряме. Не дейте да се фокусирате толкова. Важното е нещата да се случват. Добавяме банана. Взимаме си едно млекце. И имаме това. Трябват ни 200 грама. Бак повера колко е? 10 грама. Всички го слагаме. Аз съм старото поколение и тук върху един плик покрай SQL записките ми ще си напиша рецепта, защото ми писна да отварям непрекъснато телефона да гледам. Добавяме, така взимаме чиз листа и си го слагаме някъде извън кадър, за да не знаете. Оставяме киселото мляко да шупне. Това е един изстрадал пакет, който стои в шкафа от известно време. Има ли срок на годност? Има изтекаве, но всичко е наред. Това бяха 20 грама, не знам дали разбрахте.
добавихме киселото мляко. И сипваме го това нещо и ще видим какво ще стане. В хора имаме проблем. Не знам кой е прибрал съдинките ми някъде. Там много високо и не мога да ги стигна. Вижте какво е това. Аз съм джудже. Кой успя да ги прибере там? Може и аз да съм. Горе сме вече. Взимаме. Ето това съдче, което ще бъде малко за сместа, която направих. Ще сваля за всеки случай и другото, за да не трябва пак да се качва. Ами някак ми е качил формичките много високо. Крисъм, той идва да помага. Този ще е с повече какао, защото не съм разбъркала добре нещата. Тук ще се отвори миялната и ми излъха в гърба. А на мен малко започна ми става лошо. Защото един безработен от една седмица, както е полубезработен работохолик, той не е ял добре, тази безработна жена. И съм свалила 2 кг и половина. Макар че бухам хляб, аз не ям, накрая се набухам с хляб и свалям килограми, хора, няма проблем. Ето затова сега това е диетичен, Влади, бананов кейк с торта. Захар сложи? Захар! Не си сложила захар. То пише да не слагам. И аз си написах на листа, на чек-листа си написах захар и забравих. Ами Влади няма захар. Това е вкусно нещо, което... и ванилия забравих да сложа. Нищо да е, това е... Сиромашки бананов кейк. Точно така. Ванилията трябва да се пази, защото в момента сме в много лошо време. Бензинът поскъпва, ванилията е строго вързана с бензина. Благодаря, мам. Тази ванилия скоро ще струва много пари. Какво е това? Майко! Не изпъра хартията. Тя за сандвичи. Трябва да пестим хартията. Слагаме го. Искаш да кажем за господина? Трябва ли на загрята форма с това? Не. Това не трябва хора да се слага на загрята форма. Това е специален сладкиш. Трябва да видим 100% пише, че е на загрята форма. Добре, сега ще ви чакам, малко се хвана преди да съм паднала. Има един господин в интернет. Господине, здравейте, вие готвите много вкусни неща. Влади ви предлага да дойдете, ще направим една площадка и си паркирате буса тук отпред и да ни готвите гъби с пардоли. Благодаря. Ще живеете в буса, няма, но ще ви осигуряваме ток. Добре. Не ви искаме, господине, шегувах се. Ама, това е колаборация, ще готвиме тук заедно. Той човека го следят, хората го харесват, ще готвиме тук заедно. Ето тази неразбория, той ще се хване за главата. Е там записки, има SQL и малко сладкиш. Ще го научим на SQL и ще му дадем работа в новата фирма, която ще отвориме. Когато те ми се набъркаха сладкиш, изкараха го от формата и казаха: не, айде малко захар да объркаме. Оха! Ма не щедро, това е диетичен сладкиш. Перфектно, захар. Прави. Опа, сипи, мама. Искам сега да го бръкам. Ще го бръкаш. Аз ще съм топ. Не. Не го ближи, бе, има сурови яйца. В момента, в който си ги разбива вече не са сурови яйца. Виж какво, аз съм майстор готвача тук, няма да спори с мен. Аз съм авторитет. Има сурови яйца. И Кристиян вика бла. Значи аз за това ли готвя, бе, мамо? Да, за бла. Мирише много вкусно, малко не изгоряло. Ако се чуете, понеже редовно кадъра е ето такъв, това е за довършване. Няма да го довършим скоро, но си живеем перфектно по този начин и се чувстваме добре. Това нещо, което го забъркахме, се готви 35 минути. Тук що фурната изби битка. Трябва да е готово. Тая го просто спече, не съм проверявала. Нали, още трябва да се ботка с клечка, но ние не го боткахме с клечка, защото сме импровизатори. Сега да видим. Има нещо изгоряло. Изглежда weird. Това нормално ли е? Ау! Изгоря ли ти? Май да. Не ти е готово, според мен. Кое да не е готово? Сурово е. Яйцата. Хубаво е. Защо не искаш да го пробваш? Защото не искам. Какво каза, че не било вкусно? Да. You little... Добре хора, много добре. Изглежда горе-долу прилично, приемливо. Не може да се изкара от съчето. Докато го ядем, ще поразсъждавам. Какво аджаба направих грешно? Аджаба е много хубава дума. Чисто българска. Не е пълен фейл. Бих си го сложил в кисело мляко. Така ще направя. Като изключим горчивата нотка. Не, какво направих? Аз съм гений, хора.
Исках да направя обратното в една купичка, всъщност, но тук Влади ме разсейва с идеи за нашето светло бъдеще. Топ. Скисъл мляко е много вкусно. Не се усеща, че е горчил. Следващото нещо, което ще ви изготвя е нещо не толкова гадно, обещавам, с кайма Еленко Петрохан. Възнамерявам да я комбинирам с леко разследване и спекулации.